започват новините. Мес Ментъл и Иванов, здравейте! България с нов антирекорд. 914 заразени с COVID-19 за последните 24 часа. Това показват данните на един информационен портал. Те са на базата на малко над 6300 направени PCR теста, което означава, че положителните са около 14,5% от всички направени тестове. Излекуваните са 189. Починалите с коронавирус за денонощието са 15, активните случаи 9885. 74 от тях са в интензивно отделение. Италианската полиция разбри мрежа за производство на фалшификати на световно известно италианско вино, смятано за едно от най-изисканите в света. Фалшификаторите бутилирали по-нискокачествено вино в Сицилия в склад край Милано, като старателно са били възпроизведени етикети и опаковките на оригиналното. От полицията са установили, че използваното вино е от Сицилия, бутилките от Турция, а производството на етикети, тапи и кашони, както и опаковъчната хартия, е съсредоточено в България. По непотвърдена информация, фирмата е от Пловдив. Двама мъже, баща и син, са под домашен арест в Милано, а други 11 са разследвани след операция на финансовата полиция. Разследването е започнало преди година. Виното се произвежда от район по крайбрежието на Тоскана и бутилката от него се продава по стотици евро. Цвета Караянчева остава на поста си председател на Народното събрание след бурни дебати и нападки от страна на опозицията. Вижте още. Въпросът за оставката на Цвета Караянчева очаквано скара депутатите. Но ние не искаме с присъствието си повече на това място, председател на Народното събрание, да унижава институцията. Вярваме, че лица като госпожа Караянчева и Караянчевщината нямат място в българския парламент. Управляващата коалиция застана зад Караянчева. Речите, които произнесаха лидерите на двете партии, са копи-пейс на това, което са произнасяли преди 10-15 години други народни представители, искали оставката на някой председател на Народното събрание. Колеги, опитайте да формулирате наистина сериозни мотиви, за да дебатираме и да вземем отношение по тях. Дебатът за оставката на Цвета Караянчева продължи повече от 4 часа и ще бъде запомнен с предотвратеният бой между депутатите от ГЕРБ и БСП. Причината – една изчезнала папка. За това, че папката му с пасквила била изчезнала. Тези неща, които той 4 години не успя да ги научи. Поне папката е пълна, всичко е вътре. Надявам се да са по-грамотили малко тези, които я взеха да спрочели нещо. Обаче комунист. Може да е една папка, но трябва да открадне нещо. След като папката беше намерена, спорът се насочи към Кърджали, градът, от който Караянчева е избрана за депутат. Говоря за онзи разговор, в който тя е определена като една кърджалиска жена. Да не влизаме в жълтини, госпожо Нинова. Уважаема госпожо кърджалиска мъченица. Моля. Когато господин Карадай още не беше Кевин Костнер, аз бях до ДПС. Последната дума взе самата Караянчева. Уважаеми колеги, не съм безгрешна и никога не съм твърдяла това. Признавам, че имаше моменти, когато на самата мен ми се искаше да изчезна. Направо да скоча от някоя канара от Родопите. В крайна сметка опозицията събра 97 гласа за оставката на Караянчева, които не бяха достатъчни за нейното отстраняване. Извън Народното събрание, майките от системата Ни убива също поискаха оставката й, а вътре депутатите продължиха с ударите под кръста. Ще спра пак само на един човек, примерно на колегата Кристиан Вигенин. Прочетах, търсих много дълго и виждам, че единственото, което е дарявал през живота си, е своята любов, чисто другарска, чисто политическа към лидера Сергей Станишев. Да не ме разберете
Да не ме разберете неправилно. Има един заместник-председател на Народното събрание, който проявява особен интерес към еднополовата любов. Нямам никакво намерение да ставам хомосексуалист, за да мога да бъда, да почна да се харесвам на колегите от БСП. Спорът остана без категоричен победител. От ВМРО искат 24 май да се казва празник на българската писменост, просвета и култура, а БАМ да не се бяга от славянското. Комисията по образованието и науката проведе вчера обществено обсъждане на предложението за промяна на наименованието на празника 24 май. Поправката в Кодекса на труда е внесена от група народни представители и вече е одобрена на първо гласуване. Доктор на историческите науки Лиляна Семенова, Институт по балканистика БАМ. Много уважавам, повтарям моите колеги от Кирил-Методиевския център към БАН, цитирам техните проучвания, защото те са стабилни, но с притеснение аз открих и го отдавам това на прекомерното бързане, някои неверни твърдения в тяхното мнение, което се публикува поне така, както то беше публикувано в медиите. Например, казваше се на едно място, Климент открива кирилицата, която именува на своя велик първоучител. Вие знаете, че това не е вярно. В Теофилактовото пространно житие пише Климент опрости буквите. Не се казва какви букви, толкова. А що се отнася до названията на двете азбуки, съответно глаголица и кирилица, най-рано ние го срещаме в хърватски текстове от 16 век. Преди това тези две азбуки нямат собствени в кавички имена. След това непрекъснато се говори за православен славянски свят. Къде оставяме нашите съседи, воеводствата Влашко и Молдова, които над половин хилядолетие пишат не само на кирилица, пишат на един прекрасен средно-български. Най-ранните влашки владетелски грамоти са от времето на Мирча Стари, тъста на Иван Александър, а последните и български език остава в употреба до прословутия указ от 1861 година, когато още непризнатата от никого международна Румъния, обединените Влашко и Молдова в Румъния, които само техния патрон Наполеон III признава и никой друг по света още не ги е признал, те издават един указ, с който кирилицата официално държавно се заменя с латиницата и нещо по-лошо. 30 000 български думи са изхвърлени от речника на румънски език и са заменени с френски и латински думи. Така започва създаването на модерната румънска нация, с изхвърлянето на български и на кирилицата. Ние не трябва да акцентираме непрекъснато на православния славянски свят, защото точно така наливаваме вода в тази мелница, че виждате ли, българския не е съществувал. А вие знаете какви масиви от документи на средно-български излизат от молдовските манастири. То е нещо страшно, но да отидем и малко по-назапад, в Трансилвания, една мултиетнична област, част от Хабсбургската империя. Знаете ли какви прекрасни православни църкви има там? И то в райони, населени с власи, а не с етнически българи, в които има известните трансилвански стъклени икони. И към времето, днес над Западна и Централна България облачността ще е значителна и на много места ще превалява дъжд, в отделни райони валежите ще са значителни. При вечер в западната половина на страната вятърът ще се ориентира от северо-запад и с него ще започне да прониква хладен въздух. Над източна България ще преобладава слънчево време, все още ще духа до умерен южен вятър и температурите там ще останат по-високи. Максималните температури ще са от 16 до 18 градуса в западните райони до 25-27 на места в източните. Над масивите от западната и централна България облачността ще е значителна и на много места там ще има валежи от дъжд. Ще бъде ветровито, със силен по високите и открити части до бурен юг-югозападен вятър.
Максималната температура на 1200 метра ще бъде около 15 градуса, а на 2000 метра 9. Над Черноморието ще преобладава слънчево време с разкъсана средна и висока облачност, която при вечер ще се вплътнява. Ще духа до умерен южен вятър. Максималните температури ще са между 21 и 25 градуса. Температурата на морската вода 21-23 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Още новини на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Останете с нас.